В дебрите на източните Родопи се таят и оцеляват от векове едни от най-мащабните и внушителни тракийски култови комплекси. Започнали да функционират около средата на второто хилядолетие преди Христа, уникалните скални обредно-ритуални комплекси Асар Кая и Пармак Кая и до днес са застъпили във времето, стоят непокътнати до днес повече от 4000 години, съхранили енергията, силата и харизмата на древните ни прадеди, траките. Затова едва ли има българин, чието сърце да не трепне и подскочи, когато посети, види и се докосне до магията на тези тракийски храмове на сътворението. Пармак Кая е един от най-големите тракийски мегалитни комплекси на Балканите. Намира се в землището на село Ночево. Този мегалитен комплекс се разпространява върху две дълбоки, почти успоредни дерета, по двата бряга, на които има стотици по-големи или по-малки скали, върху които са изсечени хиляди скални ниши, слънчеви дискове, улей с формата на мъжкото или женското начало, пещера отроба и какво ли още не. Площта на целият мегалитен комплекс е между 6 и 7 км в посока изток-югоизток и 2-3 км в посока север-юг. По черен коларски път се отива до главното светилище на тракийският плебс, разположено в централната част на Улудере. При тракийското общество всяка каста на тракийският плебс или на родовата аристокрация са извършвали част от обредно-ритуалните действия по-отделно едни от други. Всеки посетил мястото може да се докосне до уникалното скално светилище и да усети харизмата му. Усещането е за докосване до вечността, нещо почитано от прадедите ни повече от 4000 години. Обектите в най-ниския долен ред са предназначени за тракийското простолюдие. Скалите в по-горните втори или горният трети ред са били предназначени за по-високо стоящите в тракийската иерархия, родовата аристокрация, военноначалници, жреческо съсловие и накрая племенният вожд-жрец. В най-горният трети ред, скален масив, разположен върху самото било на Рида, има няколко кули пещери, в един от който голяма пещера отроба, по време на зимното слънцестоене пред очите на богоизбраните и посветени в мистерията се е разкривал наживо култовият обред по сътворяването и прераждането. Близо до землището на село Женда, където е обусловен едноименният биосферен резерват край махала Соколите, се намира другият огромен тракийски мегалитен комплекс Асар Кая, съчетал в себе си скално светилище, разположено от две нива, и праисторическа крепост, множество скални ниши, слънчеви дискове, жертвени ями, улей и други, оформени във вид на животни, птици, влечуги, хора, богове. От тук, от най-горният прак на скалата, използвана и за слънчевата обсерватория, се открива невероятна панорамна гледка към сърцето на източни Родопи – люлката на така наречената култура на скалните хора.